Сред въпросите, които професор Любомир Стойков засегна в своята презентация, бяха: кой и защо посегна на Джани Версаче? Предчувствал ли е той гибелта си в своите последни колекции, показани в Флоренция и в Париж? В какво се изразява гениалността на този магнетичен дизайнер? Кое го кара да черпи идеи и вдъхновение от древногръцкото и древноримското изкуство? Поставя ли еротиката над всичко? И защо е сочен за основоположник на ерата на топ-моделите? Преди 20 години, а именно 1997 година, се случиха много, много неща. Разбира се, част от тях хубави, част от тях не. Не знам дали преувеличавам, но мисля, че през последните десетилетия тя е една от драматичните черни години за модата и за лайфстайла. Какво имам предвид? Покушението на Джани Версаче, неговото жестоко убийство на 15 юли сутринта пред резиденцията му в Майами Бич и по-точно Майами Саут. Същата година в ужасна катастрофа загина Лейди Даяна. Няма да коментирам дали това е било случайно или не. Какво се случи с мен на тази дата? Летен ден, пътувам към морето, звъни моя мобифон, обаждат ме се от Българско национално радио с тази злокобна новина. Аз не можех да повярвам, набивам спирачки, почвам да импровизирам, защото ме помолиха да кажа няколко думи, оценка за неговото творчество, изкуство и въобще как е коментирал този ужасен, ужасен факт. В този момент аз дори не подозирах, че само дни по-късно ще се озова на ловното място на Джани Версаче, даже още имаше следи от неговата кръв, от стълбите на пред неговата резиденция и че ще направя репортаж и след 20 години сега за вас и в негова памет ще го покажа отново. Авторски творби, вдъхновени от изкуството на Джани Версаче, показаха известни български дизайнери и студенти по мода на професор Любомир Стойков от Националната художествена академия. Вяра Георгиева, носител на златна игла на Академията за мода, представи туалет от две части, решен изцяло в златисти тонове. Вдъхновен е от неповторимия златен бекстейдж кадър от есенното ревю на Джани Версаче през 1994 година. Дизайнерката Ина Аса бе почерпила вдъхновение от корица на списание Time от 1995 година с Клаудия Шифър в предизвикателна поза, облечена в бял костюм на Джани Версаче. Тя показа модел от латната си колекция Мадмуазел Кредо в бяло с златни гербови копчета, втелен блейзер и дънки Чарлстон, представени от поп-певицата Йоана Драгнева. Христо Чучев представи официална рокля с силует тип русалка, изработена от дантела в екрю с орнаменти в стила на Джани Версаче. Неговата рокля презентира Юлия Юревич, мис България 2007 година. В ампулато си на дизайнер, актрисата и певица Марина Кискинова представи асиметричен туалет, вдъхновен от черните рокли с златни безопасни игли в колекцията Пролет-лято 1994 година на Джани Версаче. Студентите на професор Стойков от специалност мода в Националната художествена академия също показаха много оригиналност и находчивост в своите интерпретации на Джани Версаче.
Годишнината от смъртта на великия маестро на италианския стил вдъхнови емблематичния ни художник Ставри Калинов да пресъздаде и персонално да визуализира 4 образа на Джани Версаче с помощта на своята уникална техника вакуумирано стъкло.